грешите малко назад. Поръчах само кючек, брек, но забравихме и за българското хоро. Също ще участват за хорото, който спечели хорото и пак ще има едно шампанско за тях. Добре, добре. Виждам ви, че нямате търпение и чакайте, сега почва момента. Които са желаещи първо за кючека, нека да заповядат на данците. Нямаме оплакване, ядене и пиене има достатъчно за всички. Я ще пишете и да сте живи и здрави. И благодаря ви, че сте ме уважили и че сте дошли на рождения ден с внука. Значи, още една музика и после включваме за кючека. Сега е за шампанско. Ако искаш, взе звъка, приготви се за брек за 20 евро. Пачо, плей репетиции, брат, звъка за брек.